Дядо ми ходих надолу, купих си заебали, но първо брат ми го пробва. И аз сега ще го пробвам. Заебали жук и заебали сладка царевица. Но е сладка, да не е горчива. Първо кое да пробвам? Царевица или заебали? Чакайте. 1, 2, 3. Това. Това е царевица. Това вкусите. Забавно харесва. Не знам как мечам. Нещо вкусно. Да, мръща ме така. Мръща. Вкусно. Да, защото десет. Лятната ваканция. Не разбирам защо сте на тази жега. Значи и аз. Вероятно ще ни кажат правилата за поведение на билата. И така, поведение на билата. Препоръчително е да ги напишете, за да няма проблеми по-късно. Ще помним. Пустите има добра памет, бейби. Опитай къде е Кати. Тихо. Вземи малко кеш. Кешът на Даяна съм аз. Смайли, всичко наред с кеша. Ето го. Да, отидем да видя как се получите. Трябва да излезе така. Тихо. Тогава нашата госпожа и там имаше мъж и жена, те си тръгнаха хората. Боже, такива добри хорица. Беха четирима, двама си отидеха, мъж и жена останаха, нали. Оня ден си беха, но вече те учат. И жената ми каза, Там как се казва, не знам как. И хора опробена бързо. Трябва да пробваме тръгваме. Чао от мен!